Уважаеми зрители, добър вечер от Сарагоса, градът с над 2000 годишна история. От днес до неделя той за първи път посреща най-добрите гимнастички в Европа. 16-я шампионат на Стария континент по художествена гимнастика започна след обяд с скромно откриване и многословни речи. Първият ден на отборната надпревара приключи за две от групите. Репортажът ни започва с последната най-силна група, в която освен нашите момичета са още Русия, Украина, Беларус. Започваме репортажа с изпълнението на Ива Тепешанова на въже, дебютантка в български отбор като индивидуална състезателка на толкова голямо състезание. Ива беше в състава на ансамбъла на световния шампионат в Осака миналата година. Въже и топка се играе тази вечер Ива Тепешанова. Другата ни представителка Теодора Александрова започва с обръч и лента. Днес е първият ден на отборното състезание. Всяка една от държавите може да участва с по две изпълнения на всеки уред.